Здравейте! В това видео ще ви покажа как може сами да направите няколко неща, за да разкрасите стаята си. Първото нещо, което ще изработя, е свещ покрита с дантела. За направата й ще ви трябва стара свещ, ножица и дантела. Моята дантела е вече с поставено по нея лепило, но ако вие не може да намерите такава, ще трябва отделно да го направите. Започвам внимателно да прилепям дантелата по свеща, като започвам от най-долната й част. Накрая изрязвам се с ножица и продължавам да увивам дантелата до край. След като вече сте сложили последният ред дантела, вашата свеща е готова. За следващата свеща единството нещо, което ще ви трябва, са дървени пръчки и пистолет с топъл силикон. Ако нямате пистолет с топъл силикон, използвайте лепило, но то трябва да е много силно. Започвам като слагам лепило върху всяка от клечките и залепям внимателно върху свеща. За да ми е по-лесно, увивам с дантела и започвам да редя пръчките една по една. Третата декорация, която съм избрала да ви покажа, е буква с рози. За нейната направа ще ви е нужен картон, като от него ще трябва да изрежете буква по ваш избор, ножица за изрязването на картона и цветята, изкуствени цветя, в моят случай са рози, големи и малки, за да има разнообразие, и пистолет с топъл силикон. И отново може да замените пистолета с силно лепило. Започвам като премахвам по-малките рози от стъбълцата, за да ми е по-лесно да ги лепя. За по-големите използвам ножи. Като също така запазвам и зелените листа. След това нанасям топлия силикон и започвам да редя по буквата. Специално на мен тази буква ми е любимата част от видеото и става както да я сложите в стаята си, така и да я подарите на някой. За следващата декорация ще ви трябва стереопор в някаква форма. В моя случай формата е сърце и отново изкуствени цветя. Всичко става много лесно и бързо. Трябва само да вземете цветята и да ги сложите в стереопора. Получава се едно много красиво сърце от цветя. Към него може да добавите и веришка и да го закачите някъде в стаята си. Бяха ми останали малко от изкуствените розички и затова реших да разкрася една стара рамка. За нейната направа ще ви трябва ножица, цветя по ваш избор и пистолет с топъл силикон. Отново отделяме розичките от стъбълцата им, за да са по-лесни за залепяне. И просто ги налагаме върху рамката. Остава само да сложим снимка и нашата рамка е готова.
Реших да направя и още две свещи, защото според мен те носят много уют във всеки дом. За направата на първата свещ ще ви трябва стъклен съд, напълнен на 2/3 с вода, чаяна свещичка и изкуствено цвете по ваш избор. Като тук всичко става много бързо. Потапяме цветето до дъното на съда и слагаме свещичката отгоре. За последната декорация ще ви трябва стъклен съд, изкуствени зелени листа, декоративни камъчета, чайна свещ и пистолет с топъл силикон. Тук всичко отново е много просто. Прикрепяме цветята към съда, използвайки топлия силикон. Като накрая обвиваме с дантела, за да е още по-красиво. Слагаме декоративните камъчета в съда и последното нещо, което ни остава да направим, е да запалим свеща. Много ви благодаря, че гледахте и се надявам да съм била полезна и да съм ви дала малко идеи как да разкрасите вашата стая.